Чай, че нещо стана. Спря се.
които са до нас, сред нас. Ние няма да дадем тяхното бъдеще. Ние ще се борим до край! Време е да ви кажа какво се случи тази седмица. Пуснахме един адвокат и един математик в общината. Направо ги разкъсаха! Те се борят за всички нас. Ние искаме такива хора във всички учреждения! Във всички! Ние, гражданите, сме най-големия контрол. Днес е празник! Днес е празник за България! Днес е празник за всички нас! Днес е празник, защото ние ще се борим до край! Победа! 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 Искам едно да кажете днес и да се закълнете пред народа. От тук нататъка искам всички хора виновни да ги наричате с истинските имена. Демек, кръпци, не им го спестявайте! Ние сме народа! Ние сме правилата! Ние сме властта! Мафия! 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 Опитали са се да ми каже какво се е случило. Вие знаете най-добре. В Благоевград Миглена Кунева едвам се я изкарали от офиса, защото хората много я обичат. Във Враца партиите са се опитали да се качат на протеста, целили са ги с камъни! Няма нужда да имаме име, няма нужда да имаме организация. Ние имаме морал! Ще помоля Дончо Дудев, Дончо, ще помоля Дончо Дудев, ела, ще помоля за тишина, защото това е нашето бъдеще. Редно е да го чуем. Хубава си татковина, има слънце, земя, рай, мили ми са планините и на север, и на юг, драги ми са равнините. Навратени са си, ще помоля децата, бъдещето на България да заповядат тук и да кажат по едно стихотворение, защото днес е денят. Ако има деца между вас, нека да дойдат, нека да чуеме техния глас. Заповядайте, не се притеснявайте. Ако има дечица, нека да дойдат насам. Виждам, че едно се е запътило. Това е най-големият човек с най-голямото бъдеще, защото е българче, защото е наше момче. Нека да го чуем! Аз съм българче и силна майка мене е родила. Българ, българин да се наричам. Бълга радост е за мене. Аз съм българче, обичам нашите планини зелени. Българин, да се наричам, първо лазо се за мен. Къде са ни децата? Дайте да кажат нещо. Думата е тях. Али кажи нещо. България! България!
Викай силно! Обичам те, България! Да! Аз съм по-милен, обичам! Аз съм по-милен, за нея! Браво! Скъпи родители, драги гости! Добре дошли в нашия част по родолюби! Посветен на националния празник на България 3 март. Къде са дечицата? България! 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 До изборите на гражданите без посредничество на партии, чрез инициативни комитети с преференциални листи, което означава, че ще се гласува за личност. Искаме премахване на мъртвите души от избирателните списъци, чрез предварителна регистрация, тъй наречената активна регистрация. Искаме възможност за озоваване на депутатите, чрез механизма на референдума или изборната система. И четвърто, искаме гражданско участие в ЦИК и РИК с възможност за пълен контрол на процеса. Искаме тези промени да влезат в избирателния кодекс. Затова утре ще ги внесем в Народното събрание и във всички други институции. Ако те не ги приемат, ще окупираме Народното събрание, докато не го направят. За свободата на България! Путни българи, брати и сестри, нека да ни позволяваме да убират нашите